видели от заглавието на клипа, днес ще снимам първото си видео. То е за мен и моят канал, който съществува само от 3 дни, онзи ден за който много щастлива и за който съм много щастлива и от друга страна е разочарована, защото това видео е първо и го снимам за трети път. Сега надявам се да стане нещо. Първият път светлината, втория път звука много леко говорех и даже ми падна материята и дано сега да стане нещо. Така, да ви разкажа нещо за себе си. Казвам се Диляна и съм скоро в YouTube. Уча все още 10 класа и си може да се все още. Сега свърших 9-ти, малко почивка, защото хубава професия. След като изляза, 12 клас, като свърша, ще получа диплома и плюс удостоверение за квалификация, че имам професия. Тоест тази професия, и след което мога да продължа, примерно, за програмист да уча, или за икономист, или за правист, или за каквото и да било, защото тази професия аз имам. И това, че имам тази професия, или пък ако се бях записвал за готвач, другата паралелка, нямаше, пак щях да взема документ за готвач, но отново бих се записала, примерно, да уча пък медицина, примерно казваме, от готвач да станем доктори. Може, защото преди казаха, че като се запишем за готвач, после няма да можем да следваме. Сори, ама това не е задължително, че трябва да следвате за готвач, да си продължите кариерата. Напротив, може да следвате за каквото искате. Аз се уча в сътрудник бизнес услуги, избрах се тази паралелка, защото, нали ви казвам, някой ми беше казал за готвач, че който се запише за готвач не може да продължи нататък за някаква друга професия. Това просто са глупост. Това не е някакво обикновено соло, примерно. Не е. Ами е професионална гимназия. И да, аз избрах това. Но, честно да ви кажа, то е много по-лесно. Нашата преподавателка, която ни преподава практиката, ни каза, че това е доста по-лесно от готварството. Не знам защо, но наистина да седнеш и да си цъкаш на компютъра по цял ден, и тези от другата паралелка казват, те си мислят, че като седнах на компютърите, само във Фейсбук ще седят. Не е така. По цял ден
работим на компютрите. Ние пък за тях казваме, те си мислят, че ще се хванат черпака и така ще тръгнат из кухнята. Абе, беше лудница. Та, стига за мен. Може би се усещате, че като съм 10 клас съм на 16 години. Та, да. Относно моят канал, от много отдавна исках да си направя, но все не ми се получаваше, или нямах време, или не ми се занимаваше. Пълен безпорядък. Затова аз реших се да направя такова видео, защото да си направя такъв канал, защото това, да не кажа, е една моя мечта и не знам, както Ана Кво каза в видеята си, че просто целият живот е преминал в YouTube. Аз просто не можах да повярвам как може тя да се откаже от това толкова време, години, 2-3, 1-2 години, не знам колко е била влогър, по-такъв. Тя имаше много видеа, добре се е отказала, но защо изтрива видеята? Просто, Ана, какво, моля те, отговори ми в коментарите, ако гледаш това видео. Да, аз за това, дори да се откажа от това, аз няма да изтрия видеята си. Това остава за нас, Ана, какво? И за вас. Примерно аз ако тръгна да се откажа. Защото мен като ме няма в YouTube, вие ще си гледате видеата. Каквито и да са те. Интересни, безинтересни. Да. Ако искате да качвам някакви по-особени видеа, пишете ми долу в коментарите, не се притеснявайте. Относно видеата, какви ще са, ще бъдат грим колекция, лак колекция, какво друго, рум тур, може, някой игри може да ви направя, маникюр някакъв. Просто това, което мен ме вълнува и ме засяга, ще качвам. Това беше една кратка информация за мен и моят канал, и за което се надявам клипът да ви харесва. То не е нищо особено, но все пак харесайте, абонирайте се за мен, за да започнем да стартираме този канал, да го развием и да се получи нещо от него. Да, който не може да намери каналът ми, отдолу ще напиша как се казва. Makeup by Billy. Просто първо мислех да бъде Beautiful Butterfly, но се отказах, защото когато напиша това, не ми излиза каналът, ами ми излизат красиви пеперуди. И мислех да започвам видеята си с здравейте пеперутки, защото това има общо с каналата. Относно клипа, дойде и неговия край. До следващото видео. Харесайте, коментирайте, напишете ми долу в коментарите какво видео искате да кача.
а, може би грим или лак колекция. Каквото ми напишете, това ще снимам. А, и се абонирайте за канала ми. Чао и до следващото видео.